чита и обръща. Там отгоре и обратно е написано печатно. Обявление. Балканиада, Балканиада. Захвъркати, забати, рогати, космати. Балканиада, Балканиада. Сред Балканската ливада за шампионите награда. Обитатели от всичките гори, елате на Балканските игри. Значи той Балканиада пише, има и награда. Значи трябва да замина през гора и половина. Ни бизона, нито слона. Аз ще бъда шампиона. Кой донесе новината? Кой развесели гората? Днес по Дъговия склон се открива стадион. В нашата гора любима спортен празник днес ще има.
Сега медали, обаче какви медали? Може би от благородни метали, от злато, сребро или платина? Не, Зайо, медалите са от дървесина, във вид на четирилистна детелина.
във формата на портокали, защото цяла година хем са яли, хем са спали и по цял ден са си играли. Площадки и